Здравейте хора, какво правите? Аз съм Макс. Днес ще правим един клип в първи епизод на PewDiePie Tuber Simulator. Говоря тихо, защото в момента съм в леглото и не искам да ме чуят. Но извинете, че говоря тихо. Но не мога да обяснявам играта, съжалявам. Май трябва да я знаете, защото просто тя първоначално ще разберете, защото той PewDiePie ви говори някакви неща. Понеже аз почнах от нищо и вече съм това. Всичкото. Да. И както виждате, аз съм 7 лева от взема. На 8 лева ще отключи това. Но така. Опа. Не успях да взея $4 на нещо. Играем последен път бъгъла. За малко. Може би виждате, че в такава малка стая побирам всички тези неща. Ами вижте ми видео, какво съм скрил. Вижте, че тези всички неща съм ги премахнал от нещата, защото не ми потребват. Извинете. Така. Вижте ми профила. Ако искате ми станете приятели, за да ще кажа моите приятели. Те са Ачо9, ако знаете, търсете го в YouTube. Чайна Монтола Скен, Кутемел Марсия, Доджер, Ема Блакери, Айскрим, тази не е ютубърка, Айскрим Снузър, само прави играм. Джаксептика, Джели, Кик да PG, той е също ютубър, Кубокоп 200, той е също ютубър. Марк Клер, Март 77 не, Мастер Марти не, PewDiePie го знаете и Симо 411 е мой приятел. Ще покажа най-силния, който е Kick PG. Ето това е. Това не знам кой лево ще го отворя. Просто ако искате ми вижте всичко. Вижте, че стримлонграм е почти до край. Вютата е тук така. Просто 4 съм ги направил без хак. Не с хак.
мастеринг. Стрима наистина е много хубаво нещо, защото може да получават повече вюта. Сега си изхъбих доста вюта, но помните, че имах 60, а не, аз съм дама, имах 60. Всъщност не, аз не съм го снимал. В момента тези неща почти всичките ги имам. Да. Аз преди като бях 5 лева, много исках всички неща, които са в шопа, да ги имам, но като разбрах, че ги купувам, беше малко гадна идея, защото не беше хубаво само да ги взимам. Сега исках, например, всичко да го имам. И казвам си, някой ги нямам, някой ги имам и накрая бомблеш, шакалака, става всичко това. Докато аз не искам, ще имам 92 долара. Мога да го направя, но не искам. Даже мога да смъля. Така. Така. What? Не тук. Натъртил съм всичко, за съжаление. Почти така. Това общо. Видяхте ми инвентария. И следващия клип сигурно ще бъде много по-добър. Защото аз няма правя много пъти на тази игра. Почти 11 000 абоната. Така, благодаря, че гледахте този епизод. Няма си ви харесал и пак отново казвам, извинете за малкото че говорих много слабо. Ако не се харесате, ще имам други епизод. Чао!